Здравейте, аниме фенове! В това видео ще гледаме първи епизод от анимето Наруто с новият български дублаж. Със сигурност не съм гледал Наруто от доста дълго време, така че ще ми бъде интересно да изгледам отново първи епизод на това страхотно аниме, а също така още по-интересно ще ми бъде да чуя дали най-накрая сме получили качествен дублаж на български език. Защото съм сигурен, че това ще помогне на много деца, и не само деца, на много българи да се отключат към това да гледат аниме. Наруто е най-популярното аниме или поне едно от най-популярните анимета в България, така че когато то получава качествен български дублаж, то ще достигне до много хора и след това те ще могат да гледат много анимета, не само на български, на други езици, с субтитри на български, така че има много варианти да се гледа аниме и допреди този български дублаж, но със сигурност това е много важно, ако е направено качествено, защото всички знаем, че Наруто е качествено аниме, така че това не го поставяме под съмнение. Ако и дублажът е добър, то със сигурност това ще зареби много нови деца и нови фенове към този страхотен жанр и това изкуство, което е анимето. Така че, без да губя повече време, ще започнем с ревюто и по-скоро реакцията, нещо, което правим за първи път, на първи епизод от анимето Наруто с новият български дублаж. Нека видим какво ще стане и дали ще ни хареса. Като ще спирам, ще коментирам, общо взето ще направя една реакция. Ако искате, може да я изгледате с мен и ще разберете моето мнение за българския дублаж. Абсолютно наживо, едно към едно, не съм го гледал преди това, така че нека да започваме заедно. Преди 12 години изведнъж се появила деветоопашата Лиси. За момента е, че гласът на разказвача е страхотен. Като цяло аудиото звучи много добре и ми харесва със сигурност. Как се получава за сега? Момента също така и песничката с началото. За момента нямам абсолютно никакви забележки и честно казано много ми харесва как звучи за сега, макар и за сега да сме чули само гласът на разказвача. Не е кринч, харесва ми. Така че ще продължим и ще разберем как ще бъде за нататък. Наруто! Сега ще те хвана! Този път прекрачи границата, Наруто! Откажете се! Държите се така само, защото ви стиска да го направите! Хайде, загубеняци! Няма да ме хванете! Ей, спешен случай! Лорд Хокаге! Дано не ме занимавате с глупости и не ми казвай, че отново е Наруто. Да, отново е Наруто. Покатери се върху каменните лица. Скача върху тях! Стой! Това беше доста лесно! Така ли, Наруто? Откъде изникнахте, Ирука сенсей? Защо сте тук? Не, ти какво правиш тук? Трябва да си в час. Така, за сега гласът на Наруто много ми харесва. Получава се доста добре. Пасва, според мен, гласът на очакванията ми и на това, което съм свикнал да чувам като Наруто. Дори да не гледам картината, само да слушам, ще разбера, че говори Наруто, така че това е голям плюс. Това, което ме обърква и за момента не съм много сигурен, е гласът на Ирука сенсей. Като цяло не го очаквах точно такъв, но все пак ще му дам шанс, тъй като спрях точно в началото на диалогът им, да видим, когато чуем повече от Ирука, дали няма да се подобрят нещата, но за момента всичко звучи прекрасно и съм доста окей с това, което наблюдавам и чувам. Слушай, Наруто. Предишния път не успя да завършиш, както и по-предишния път също. Утре имаш трети шанс и пак няма да се справиш. Ще направим упражнение за трансформиращо джуцу. Тези, които вече са го минали, също ще участват. Добре, Сакура, стегни се! Сега! Добре. Да, аз успях! Саске, ти видя ли? Видя ли ме? Друг? Саске учиха. Да. Така, чухме гласът на Сакура. Добре, за Ирука си връщам забележката. Не е зле.
ще свикна със сигурност с аудиото и с новият му глас. Те всичките за мен са нови, тъй като не съм го слушал на български до сега, но като цяло на Ирука мисля, че има най-голяма разлика. Гласът на Сакура не съм сигурен, тъй като не съм слушал скоро епизода с японско аудио, но гласът на Сакура много ми харесва как звучи и като цяло ми се струва перфектен за нея, наистина. Дори ми харесва повече, в смисъл по-в десетката ми се струва, отколкото дори гласът на самия Наруто. Така че за Сакура съм доста окей с този глас, който чувам, когато тя говори. Саске чух малко от него, исках да го спра преди да чуя повече от Саске, но ми се стори доста добре, тежък глас. Нека да видим как ще продължи. А Наруто създаде само една. Изглежда ужасно. Трябва да го скъсам. Нямам друг избор. Много ми харесва гласът, който са избрали. Перфектен, наистина. Към момента много ми харесва аудиото, как се е получило наистина доста висш пилотаж. Харесва ми и дори когато обсъждаха Наруто, хората и си говореха различни гласове, чуваха се сякаш от по-далече. Наистина харесва ми как се получава. Много добре, много съм доволен. Разбира се, има гласове, с които ще трябва да се свикне. Ако гледаш отново цялото малко Наруто вече с българския дублаж и искаш да го изгледаш отново с български дублаж този път, ще ти трябва време за да свикнеш, но представете си, че сте нов, че не сте гледали Наруто никога. Ако не сте го направили, то със сигурност дублажа е доста качествен и няма да имаш този проблем с свикването, защото ти няма да си чувал как говорят по принцип на японски от другите озвучители, така че за теб ще бъде прекрасно и като цяло няма да има никакви забележки. Нека да продължим с епизода нататък. За момента съм доста впечатлен. Какъв е този указ? И защо всички знаят за него? Стига, Мизуки! Много добре се получава аудиото. Наистина, дори тук, когато гласът на Наруто трябва да трепери, защо, какъв и агресията, наистина много ми харесва. Правилно и качествено направено аудио. Указът гласи, че никой не бива да ти казва, че деветоопашатата лисица е в теб. Лисичият дух койка. Много добра история. Наистина, замислили сте се колко добър е първи епизод на Наруто. Показват страхотно главният герой, показват проблемите му, показват тързанията му, показват целите му и показват башнината фигура, учителската фигура, която е минала през подобни проблеми, припознава се и въпреки, че натурално би трябвало да са врагове, башнината фигура Ирука разбира как се чувства Наруто и преодолява това нещо, това различие, това негово страдание, за да помогне на едно дете, което изпитва същото страдание, каквото е било и неговото страдание. Така че това е топ качество и топ първи епизод. Наистина да продължаваме нататък с епизода, остава още малко. Наруто! Наруто! Страхотен момент. Наруто с лентата, музичката, гласовете, всичко е прекрасно. И за да го отпразнуваме, днес ще хапнем рамен! Страхотен епизод. Като цяло всичко беше невероятно. 10 от 10 за епизода, за озвучението, за абсолютно всичко. Много ми хареса, качествено изпълнение и препоръчвам на абсолютно всички да гледате Наруто, ако не сте го гледали с BG Audio или без BG Audio, без значение, просто гледайте Наруто. Но, ако искате да ви е по-комфортно, да се отвлегнете назад и просто да слушате, вече може, защото Наруто е с качествено аудио на български. Благодаря ви, че изгледахте това видео, надявам се да ви е било интересно и да ви е харесало формата, озвучаването, аудиото, реакцията, всичко. Абонирайте се, ако не сте го направили и харесайте това видео. Напишете в коментарите какво смятате за епизод номер 1 на Наруто, за озвучението и за този тип видеа за озвучение. Искате ли да направим видео и за първи епизод на Железния алхимик с българското аудио?
Напишете в коментарите. И до следващото видео. Чао, чао!